Здравейте, снимам тази любима рецепта, защото всеки, който я опита, ми я иска. Днес ще ви споделя моите трикове за лесно замесване на най-пухкавата питка без абсолютно никакво месене на ръка. За нея ще използвам само и единствено помощта на своят миксер, но ако не разполагате с такъв, не се притеснявайте, може да го направите съвсем спокойно и на ръка. Тайната на добрата питка е в двата детайла. Първо, брашното трябва да е с висок процент протеин, между 11 и 12%. И второто, млякото да е точно между 35 и 37 градуса. Ако нямате термометър, просто го тествайте на китката си. Трябва да го усещате приятно топло, точно като за бебешка баня. Така маята се активира перфектно без да изгори, а тестото става меко като памук. След като вече млякото ни е с подходящата температура, към него добавяме маята и захарта и оставаме да се активира за около 10-15 минути покрито с кърпа. Към вече пресятото брашно добавяме солта и разбъркваме. Впоследствие наливаме всичките течни съставки. И оставаме миксера да си свърши работата. Месим на слаба скорост. От 1 до 3 за около 2-3 минутки. Добре умесеното тесто започва да се отделя от купата на миксера. По това ще познаете, че то вече е готово. Починалото вече тесто разделям на 3 топчета, като намазвам всяко от тях с олио и оставам за още 15 минути да си почине, покрито под кърпата. По този начин глутенът при срязването възстановява нишките си и се разточва много по-лесно. Вместо брашно аз разточвам топчетата върху смес от 80% масло и 20% олио. Маслото ползвам за вкус и аромат, а олиото за добра еластичност и разтегливост. Така тестото става невероятно сочно, а при печенето се образуват онези финни пухкави пластове, които всички обичаме. Целта е от всяко топче да разточим кора с около 30 см диаметър.
За да ви покажа разликата, умишлено сложих малко повече масло на първите 2 кори. Вижте как тогава тестото става по-хлъзгаво и точилката не е толкова ефективна. Това е момент, в който ви показвам втория вариант за работа. Просто ставете точилката и разтеглете внимателно с ръце, докато стигнете 30 см. Така имате пълен контрол, независимо колко сочно искате да е питка. Това е перфектният вариант за хора, които не умеят да точат. След като трите кори са готови, започваме подреждането. Прехвърлям ги една по една върху кухненска хартия, като мажа всяка обилно с масло. Внимавайте, мажем само първите 2 пласта, а най-горният остава чист, за да можем да го разрежем и оформим по-лесно след това. Сега поставям една чаша точно в център, за да ми служи за ориентир. Първо разрязвам тестото на 8 равни части, а след това всяка от тях на още 2, за да се получат общо 16 триъгълника. След като имам вече 16 лъча, започвам оформянето. Вземам 2 съседни триъгълника и ги усуквам 2 пъти, един срещу друг. Най-накрая просто прищипвам крайчетата им и ги затварям хубаво. И подпъхвам подпитката, за да не може да се развали формата при самото печене. Прехвърлям вече красивата питка слънце в тава и оставям да си почине за окончателна ферментация около 30 минути. Покривам я с кърпа и я оставям на топло място.
Окончателно в тацалата питка мажа с разбит жълтък и 2 лъжици прясно мляко. Пека в предварително загрята форма на 180 градуса без вентилатор за около 40-50 минути. Моята питка след проверка с дървен шиш, който излезна напълно сух, беше готова за 45 минути. По желание можете да намажете за последно с още мъничко масло за допълнителен гланц и мекота и се насладете, да ви е вкусно! Искам да ви споделя, че това е първото ми видео, заснето съвсем спонтанно и макар да не е най-професионалното, е направено с много сърце и любов. Тъй като по професия съм сладкар, ако ви е харесало, пишете ми, мога да качвам още бързи и лесни рецепти или професионални десерти. А и скоро имам лекции в университета по хранителни технологии. Така че, ако искате да снимам нещо от професионалната кухня там, само кажете.